Очакваме всеки момент да започнат съвместните изявления на български министър-председател Кирил Петков и американския министър на отбраната Лойд Остин, които ще предадем на живо, разбира се. Но сега мой гост е бившия министър на отбраната Ангел Найденов. Здравейте! Радвам се да ви видя. Преди да чуем новините от тази среща, Остин пристигна вчера в България. Какво искат американците от нас, според вас? Оръжие, както твърдят всички западни медии, или... Сега няма съмнение, че посещението на секретаря по отбраната е определен знак. Знак за ангажираност, знак за подкрепа за България пред лицето на най-голямата военна, политическа, икономическа и хуманитарна криза в Европа след Втората световна война. Той е и свидетелство, че България не е без значение. Особено на това, което се случва на няколко стотин километра от българската територия, на фона на войната, на разрушенията, на жертвите. Разбира се, аз си мисля, че тема на разговорите биха били и основанията на България за проявата на известна колебливост и недоизказаност тогава, когато говорят български правителствени лица по отношение на мерките за укрепване на отбранителния потенциал на Алианса по източния план. Защо сме колебливи, господин Найденов? Заради това, че БСП е пълноценна, пълнокръвна част от управляващата коалиция в момента? Има и други причини. Не само, но и заради това. Вие задавате този въпрос по отношение на взаимоотношенията в коалицията на почти всеки участник във вашите предавания, тогава, когато стане дума за решения, свързани с НАТО и съответно с Русия. Но и поради съществуващото разделение в българското общество. Ясни са нагласите по уста Русия-НАТО. На практика има две гледни точки. Оправдаващи действията на Русия, макар и в значително малцинство спрямо хората, които отхвърлят войната, и оправдаващи действията на НАТО в подкрепа на Украина. Вчера министър-председателят каза: няма да дадем противовъздушна отбрана на Украина, няма да дадем ракети, няма да дадем нищо, което е свързано с захранването на украинската армия, с подкреплението на украинската армия. Това ли е позицията, която отговаря на националния интерес на страната ни в момента? Ето, това е още един от аргументите, за които можем да говорим. Нека все пак да припомня, че има решение и на Съвета на НАТО, и на Европейския съюз за подпомагане на Украина с въоръжение, с боеприпаси, с защитно облекло. Нещо повече, за пръв път Европейския съюз гласува специален фонд за финансиране на доставките на въоръжение за Украина. 450 милиона евро. Видях в последните дни информация за намерение да се увеличи този фонд до 1 милиард. САЩ предоставят специална помощ за Украина в размер на 13,6 милиарда долара. Като почти половината от тези средства са предвидени за военна помощ за Украина, включително и за разходите по разполагане на допълнителни сили на САЩ на територията на Европа. Отварям една скоба, за да кажа, че до 2018 година войските на САЩ в Европа бяха около 65 хиляди. Сега са нараснали до 100 хиляди предвид на ситуацията и на напрежението, което съществува. Голямата част от тези сили са разположени в Германия, в Великобритания, в Италия, в Полша има едно значително количество на американски сили, които са разположени, но не само. И сега, на българска територия? От 30 държави 28 помагат на Украина с въоръжение. Да кажем така, военно-техническа помощ, освен хуманитарната помощ. Само България и Унгария са страните, които не предоставят такава помощ. Защо не предоставяме? Защото нямаме такава или защото не искаме да дадем, за да не се въвлечем в война? Коментирахме въпроса. Най-общо казано, аргументите са, че по този начин ние ставаме част от държавите военните действия. И от военните действия.
Но аз не случайно споменавам този брой на страни, които подпомагат Украина с въоръжение, с муниции, с защитно облекло. 28 ли казах? От 30 страни членки, 28. Mm-hmm. Нещо повече, неутрални страни, като Финландия и като Швеция, помагат на Украина с такава военно-техническа помощ. Само един детайл, който може би е и важен и любопитен. Споменахте и за помощта на Пентагона, помощта, която Байден обяви за Украина. 800 противовъздушни системи Стингър, 9000 противотанкови оръжия, 7000 леки оръжия, 20 милиона амуниции. Сега моят въпрос е как всичко това достига до територията на Украина. Какъв е пътя на тази военна помощ до украинската армия? Откъде ще влезе всичко това? Как се казваше, въпрос или отговор за 1 милион? При всички случаи това е, да кажем така, секретна информация. Дори само заради факта, че преди дни имаше заявление на руското държавно ръководство, че подобни конвои за доставка на въоръжение и на военно-техническа помощ биха били разглеждани като законна цел, изразът, който беше използван, от страна на Русия. Тоест, това си е пряка заплаха за унищожаване на тези конвои. Очевидно, доставката на подобни въоръжения няма как да знаем откъде ще мине и по какъв начин ще бъде доставен. Дали ще бъде с специални влакове, дали ще бъде чрез самолети, дали ще бъде по някакъв друг начин и от територията на кого ще бъде доставен. Сега да се върнем на изключението България и Унгария, както вие справедливо отбелязахте. Направи впечатление, че на срещата на военните министри на Алианса новия ни министър на отбраната Драгомир Заков каза така: време е да се взимат много бързи и отговорни, но и непопулярни решения. Възможно ли е следствие именно на тази визита на Лойд Остин у нас България да вземе едно непопулярно решение, каквото е даването на оръжие на Украина в този момент? Буквално преди ден беше разпространена информация, която се позовава на източници от НАТО за разполагане на част от силите за бързо реагиране на Алианса в страните по източния фланг на НАТО. Най-голям брой се предвижда да бъдат разположени или вече са разположени в Полша, над 10 000 човека. Но там се споменава и България с контингент от 900 човек. Разбира се, там фигурира и Унгария, защото проявихте особени интереси към Унгария, с 800 човека, макар че съобщението вече беше публикувано за разполагането на съюзнически сили в Унгария с численост 800 човека и в Словакия с 800 човека. Сега тук можем само да гадаем дали тези 900 човека са така наречената българска батальонна бойна група. Дали това се има предвид, когато се говори за съюзнически сили на територията на България, или това са допълнителни сили от страни членки на Алианса, които ще бъдат разположени в България. Аз мисля, че по-скоро е второто. И многонационални сили на наша територия. Съюзнически сили, сухопътни компоненти, части, техника, които биха били разположени на наша територия. Вероятно това има предвид и министър Заков. Но, така или иначе, още с обявяването на идеята за създаване на специална батальонна бойна група от България, като рамкова държава, като държава домакин под българско командване, беше ясно заявено, че има дефицити. И тези дефицити ще бъдат допълнени с съюзнически части и съответно с необходимата техника. Така че и в двата варианта вероятно се предвижда разполагане на такива съюзнически сили на наша територия. Още една важна тема, която вероятно е обсъждана между премиера и американски министър на отбраната, сигурността на българското въздушно пространство. Преди дни чух Петков да казва, че е абсурдно да ремонтираме миговете си в Русия и да даваме милиони на руския президент Владимир Путин. Къде ще ги ремонтираме, ако не в Русия? Преди това, нека да припомня думи на президента,
които според мен напълно некоректно бяха интерпретирани като изключване на съвместна охрана на българското въздушно пространство между военно-въздушните сили на съюзни държави и българските военно-въздушни сили. Аз мисля, че казаното от него по-скоро беше един призив да се изследват възможностите за поддържане на състава, летателния състав, съответно на летателната годност на българската изтребителна авиация, предвид на факта, че, вярно, в скоро време няма да можем да използваме техническите възможности на Русия, на Украина, на Беларус. Затова ставаше дума да се изследват тези възможности. Дали това е възможно в Полша, дали е възможно с наличието на български завод, специалисти и съответно техника, но да не се допуска приземяването на българската изтребителна авиация и съответно прехвърляне на отговорността за охрана на българското въздушно пространство само и единствено на самолети от съюзни държави. Сега, нека да припомня, че към този момент участват смесените екипи, български и испански, в мирновременна мисия по така наречената Air Policing мисия. Но за нидерландските изтребители, които предстоят да дойдат от 1 април, аз видях нещо, което ми направи впечатление. Мисията е отбранителна мисия. Това е една крачка отвъд мирновременната мисия по Air Policing и предвижда противодействие на всяко враждебно действие срещу страна членка на НАТО. С различни задачи, повече като обем и като отговорности в сравнение с задачите по Air Policing. Тоест, ние имаме едно реализиране на мерките по така нареченото адаптирано предно присъствие, което засяга България и Румъния, съответно присъствие във въздушното пространство и съответно в територията на Черно море. Господин Найденов, ще си кажем, разбира се, финални думи с вас. Още не е приключил разговора ни, но нека само за минута да видим още една гледна точка към темата, която вие дискутирате. По време на визитата на американския министър на отбраната Лойд Остин, Възраждане организира протест пред Министерството на отбраната. Подробности за този протест ще научим сега от колегата ни Леда Цветкова. Здравей, Леда! Надявам се да се видим с Леда Цветкова, за да разберем какво точно притеснява парламентарната група и въобще партията на Възраждане, но вероятно това ще направим само след минута. На финал ви питам, господин Найденов, за тази толкова много дискутирана през последните дни идея за това Украйна да бъде неутрална като Австрия или като Швеция. Стана ясно през думите на говорителя на Кремъл Песков, че тази идея сякаш е опция в момента по време на преговорите, но реалистични ли са тези варианти? Или Австрия, Швеция, неутрална? Да, но първо ми позволете все пак да се върна към темата, която дискутирахме за посещението и възможните теми за разговори между американския секретар по отбраната и българския министър-председател и министър на отбраната. Вероятно ще стане дума и за ракетните комплекси, зенитно-ракетните комплекси. И съдя по това, че тема на тези разговори са били съответно комплексите, които притежава и Словакия. Аз бързам веднага да кажа, не съм сред привържениците на снемането на българските зенитно-ракетни комплекси от въоръжение. Най-малкото поради факта, че ние се лишаваме и от без това недостатъчните отбранителни способности, които имаме. Ние допълнително намаляваме нашите възможности да охраняваме и въздушното си пространство, т.е. да имаме участие в противовъздушната отбрана и съответно в противоракетната отбрана. Що се отнася до неутралитета? Нека да припомня, че неутралитета на Швеция е на практика политика, която Швеция следва повече от 200 години. Докато в Австрия имаме положения, които са закрепени в закон, който е със силата на част от Конституцията. И в двете към този момент няма чужди военни бази, не са разположени никакви сили, макар че и двете държави участват в различни операции и мисии, в това число на НАТО, със свои контингенти.
Да, възможно е по отношение на Украйна. Виждам, че има определен напредък по отношение на разговорите за неутралитет на Украйна. Но нека да кажем неутралитет, който се базира на армия по швейцарски модел. С голямо число на резервисти, с постоянна подготовка до определена възраст, освен кадровите, т.е. професионалните офицери, сержанти и подофицери. Тоест, тук става въпрос за пречупване на философия и менталитет, което става много трудно. Нека да добавим само факта, че Украина търси гаранции не на базата на двустранно споразумение с Русия, а на базата на пакетно многостранно споразумение, като гаранциите, които Украина очаква, са най-малко от три ядрени държави, като САЩ, Великобритания, Франция, и се предвижда в това споразумение да участват 5 или се обмисля варианта 7 държави. Тоест гарантиране на териториалната цялост, политическата независимост и границите на Украина. Добре, благодаря ви много за този анализ.